започна с вашите музикални желания и с това, което искате да чуете. Искам само да поканя Иво за една минута да го попитам нещо. Иво, тази стълба, да ти кажа, брат, може да не издържа нас с тебе по-тежките, по-лекичко. Ей, червени рози ми носи. Знай. Много ти благодаря. Виж, понеже един цял месец, уважаеми госпожи и господа, ще бъда съвсем честна с вас, обикаляме по предизборни кампании, умръзна ми да слушам всяка вечер някакви дълги слова, листи, обещания, вероятно и вие се чувствате така. Всеки нещо ви казва преди избори, нещата са винаги такива, в продължение вече не знам на колко години. Така че, Иво, надявам се, каквото и да кажем, да е много кратко и да е много истинско. Защото искам само нещо да те попитам. Защо тези хора, които са се събрали тук и тези, които очакваме да дойдат и въобще твоите избиратели, трябва да гласуват за теб? С какво ти си по-различен от Иван, Драган или още... Знам, че имате 11 човека кандидати за Аспарухово. Кажи ми, за какво се струва да кажа... Аз знам за себе си. Щото си пич, щото си човек, на който мога да разчитам и знам. Но ако ти трябва да се определиш с две думи, да ми кажеш, що трябва да гласуват за тебе? И така, без да си го мислил, без да съм те питала, що? Защото съм човек от квартала. Значи, човек от квартала, ти го каза така и малко се притеснен в момента, виждам. Аз се хващам за това и ти казвам, че е много важно да си човек от квартала. Тоест, искаш да ми кажеш, че знаеш всички проблеми на тези хора, знаеш всичките дупки и вероятно неща, които само вие си знаете тук. Не идваш от някъде другаде, някой да ти каже и ти трябва след това да изпълняваш нещата, които подлежат за правене. Точно така, знам всичко. Помня какво беше Аспарухово. Виждам, че сега Аспарухово се е превърнал в задния двор на Варна. Ние ще го променим. Това в неделя трябва да го променим. Крайно време. Добре, има аплодисменти. Иска ли някой нещо да го попита, да ми кажете просто така? Съвсем импровизирано. Нещо, което трябва да го питаме. Аз го питах това, което исках да му кажа. И го питах какво ще направи за всички тези хора. Имаш ли силата, чисто човешката сила, да преобърнеш нещата и да ги направиш по-добри тук? Тези, които ме познават, и те са много тук, знаят, че имам тази сила. Имам кураж, не съм зависим от никой, от партия, от коалиция, от никой. Ей, това се струва аплодисменти. Не съм зависим, казва, от никого. Иво, и понеже и аз те познавам и знам, че си машкар от всякъде, знам, че вратите ти и къщата ти и евентуално мястото, в което ще си като кмет, ще бъде отворено денонощно. Хората искат, ние обикновените хора искаме да имаме човек, на който, ако трябва да се оплачем днеска, да ни помогне. Ако трябва да се зарадваме за нещо, да има някой, който да ни направи празника. Това искаме, ние искаме много. А ти си човек, мисля, който може да се справи с нещата, защото знаеш болката и проблемите на хората отвътре. Желая ти успех. Няма да казвам гласувайте с бюлетина или кой си, защото това е за мен, как да ви кажа, ние сме разумни хора и не е нужно някой да ти казва какво да направиш. Вие сте достатъчно разумни да направите най-правилния избор в неделя и да сме живи и здрави, да се честитим и да бъдете доволни. И вие, разбира се, най-вече ние, гражданите. Аз ти благодаря за поканата и че мога да бъда като приятел, да ти бъда в този момент рамо и да съм до теб и да ти кажа, че аз ти вярвам. От тук нататък не остави да забавлявам хората, понеже е студено, едно хоро ще поведеш ли с тях по някое време? Ще го поведа. И още нещо искам да кажа. Ако до 2 години няма наистина видими резултати и промена в нашия квартал, аз ви обещавам на всички вас, че си подавам оставката и давам път на някой по-можеш с мене. Стига, това го чувам за първи път до сега. Бурни аплодисменти. И да знаеш, това се снима с някого, документирано е, смятай, че сам ще си подадеш оставката, ако хората не са доволни от тебе. Както ти казваш, няма какво да говорим, ние сме номер 1. Аспарухово е номер 1! Окей, съгласна съм. Ами,